Кутия номер 3 ти се е паднала на произволен принцип. В момента има 22 кутии и шансът ти за тези 100 000 лева е 1 към 22. Коя е кутията? На 4-ти е роден мъжа ми, на 4-ти тръгнахме, на 24-ти е родена дъщеря ми, само четворки. А от тогава само хубави неща ми се случват. На 4. Решението е твое. Кутия номер 3 или... 4. Кутия номер 4. Кутия номер 4 вече е пред теб. Стискаме палци да си избрал кутията с 100 000 лева. Да. А сега започва играта на Мариела от Своге. Не, няма повече за отваряне. Обаче тук виждаме ни парички. Да. Покажи ги така на камерата, защото аз не искам да ти ги пипам, защото къде ти носи... трябва да ги покажа? Така напред ги покажи. Ето ги. Сега кажи за паричките. Когато решихме да си имаме собствен дом, и то не е просто апартамент да си купиме някъде, а да строиме къща, нещо не ставаха нещата много време. И един наш приятел, не можехме да намериме пари, чудехме се как ще почнем, защото си бяхме купили вече къщата. В смисъл, той имаше готова къща и ние я дострояваме. Не на празно поле. Не е от нула, да. И се чудихме и един наш приятел, който се занимава с такива... Той е вегетарианец, работи в такъв ресторант, интересува се от фъншуй, от Буда, такива работи. И беше вкъщи на гости и имахме една книжка на фъншуй, а ние с мъжа ми дори не я бяхме отваряли. И той седна и на първата страница ви казва: хора, тук на първата страница ви пише как да, ако искате да спечелите пари, как да го направите. И ние прочитаме там някакви неща, трябваше да се правят, направихме ги и на следващия ден, стана, нали, сега няма да обяснявам какво. Какво стана? Това е тайна. И се сбъднаха нещата, които направихме и парите дойдоха. Така ли? Да. Тогава наистина повярвахме, че това действа фъншуито. Така сме си наредили апартамента, в който живеем в момента, с разни работи. И тези 3 монети са за благополучие и привличат към собственика парите и богатството. Добре. Предстои оферта на банката. Ако отхвърлиш нови 3 кутии. Така ще се случи. Господин банкер, благодаря ви. Той от фъншуй не разбира. Оферта на банката е 5500 лева. Добре. Сумите са много добри. Разкошни са. Много, да. И твоето решение предстои. Оферта на банката е 5500 лева. Няма сделка. Господин банкер. Понеже банкерът не може да ти даде 100 000 лева, защото ги раздаде по Коледа и Нова година, ти предлага 37 000 лева. Защото много ми трябват. Но от момента, в който реших, че ще пусна СМС, знаех, че ще играя с кутия номер 4 и че вътре ще има 100 000 лева. Просто не мога да си позволя да взема 2500. Сигурно? Затова ще ги взема.
Сигурно. Виж. 37 000 лева ще оправят до някъде. 100 000 лева ще оправят до края. Оферта на банката е смяна на кутиите. Сделка или не. Ако в тази кутия има 100 000 лева, сега е момента да оставиш. Погледни назад към чека. Виж, седи и чака. Чака някой да го вземе. Няма кой да вземе решение вместо теб. Който каквото и да каже, решението накрая ще е твое. Да. Майчето пера цялата. Всичките пера. Където искаш. Гледай напред. Гледай към Иво, гледай към Ивайла и им кажи това, което мислиш. Където още не е довършено, но където знам, че този чек ще има почетно място, защото 100 000 лева в сделка или не се печелят. Печелят се, ето ги, те са тук. Ето ги. Отговора на въпроса, сделка или не е същността. Едно решение носи 100 000 лева. Дай сега прегръдка. Дай тази прегръдка.